Здравейте! Аз съм Шинол Куртов от град Сопот и това е литературното четене Стани, стани, юнак балкански. Днес ще прочетем едно стихотворение на Христо Ботев и то се казва Хаджи Димитър. Жив е той, жив е, там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбоки на гърди рана. Юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя, на две струшена. Очи тъмнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а небето, слънцето спряло сърдито пече, жатварка пее, не иде в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте, рубини, тез тъжни песни, грей и ти, слънце, в таз робска земя. Ще загине и тоя юнак, но млъкни сърце. Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, звяр и природа, и певци за него пеят. Денем му сянка пази орлица, и вълк му кротко раната ближе, над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнака грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят с вода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. И самодиви в бяла премяна, чудни прекрасни, песен поемат, тихо нагазят трева зелена и при юнакът дойдат да седнат. Една му с билки рана върже, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста целуне бърже и той я гледа мила засмена. Кажи ми, сестро, де е Караджата? Де е и моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата. Аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръце, па се прегърнат и с песни хвъркнат. Те в небесата летят и пеят, дорде усъмнат, и търсят духа на Караджата. Но съмна се вече и Балкана, юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му блюже лютата рана и слънцето пак пече. Благодаря.